на YouTube. Аз съм Galaxy Boy, а тук до мен е Девил Ангел. Здрасти. Ние Сега си гледай камера. решихме да създадем група на име Див живот. Като за начало направихме една луксозна къщичка. Погледнете я. Имаме си дори и тоалетна. Не гледайте, че има умрял гарване. Типично е за нашите тоалетни. Гледайте. Ние купихме. Да, с силните ни ръце. С голи ръце. С голи ръце. Ето го, килима ни. Кожене. Имаме и луксоз. Имаме и готини напитки. Още мравки. Ето и как се казваше? Голямо, старо, тъпо, грозно дърво. Вижте колко прилагателни. То всъщност е чанка. Ето подвете. Да. Видите? Ей, стават за защита. Вау. Разбира се. Телефон. Първо, ако искате да се свържете с нас за такова, за контакти или за да кандидатствате за член на екипа, да имате луди пътешествия като нашите, можете да ни потърсите на номер 0896 77 46 78 или на Skype zaro.zoro. Довиждане. Или Стефи долу на 190. Довиждане. И да знаете, че сме шуменци.